Сложете тоалетна хартия във вряща вода. Няма да повярвате какво се случва. След като разбрах това, никога повече нямах този проблем у дома. Просто пуснете цяла ролка тоалетна хартия директно във врящата вода. След като започне да я попива, обърнете я с щипки, за да се уверите, че е попила и от другата страна. Целта е хартията да се напои напълно и да омекне. След като е напоена, внимателно я извадете и я оставете да се охлади. След това я накъсайте на малки парченца, точно както виждате тук. След това добавете лъжица кафе отгоре, след това завършете с лъжица паста за зъби. Това е наистина невероятно като скрито съкровище, за което никой не говори. Сега просто оформете сместа на малки топчета. Научих този трик от дядо ми, който живее в провинцията на Ню Йорк. Реши всичките му проблеми. С този трик ще видите пълна трансформация в дома си. След това ги увийте в алуминиево фолио и ги поставете около ъглите на къщата си. Откакто започнах да използвам това, не съм видял нито един плъх, хлебарка или паяк. Това е невероятен репелент за тези вредители. Поставете ги на ключови места и никога повече няма да имате тези гадини, които да се разхождат наоколо. Ако сте имали проблем с хлебарки у дома, това приключва днес. Кажете ми в коментарите, имате ли плъхове и хлебарки там, където живеете. Запазете този съвет веднага и се сбогувайте с вредителите завинаги. Абонирайте се и споделете видеото, за да достигне до повече хора.